Тъй като... Тя трябва да му опъни тъйне. Тъй като журито е корумпирано. Така или иначе, Радост победи в двубоя. Наградата за Радост е една бутилка Узаки. Плумар. Браво! За състезанието. Радост, вече ще изпим! А голямата награда от 250 хиляди лева е наградата за... За шматката. Да му е честита, да си купи... С време! Готови! Ура! Ура! Може ли малко осветление да вкараме? Лампата не свети. Значи, това импровизирано състезание беше в чест на нашия приятел Жоро, в чест на всички вас Жив и здрав, хайде! Благодаря много. и в чест на мене, нали, естествено. Ей, на тоя, ето го. Цялата си прелест. Тръгвайте, кино е.